В България все още е популярно главният треньор да разбира от всичко. Да бъде спортен психолог, кондиционен треньор, масажист и какво ли още не. В моите активни спортни години беше точно така. Когато с момичетата от отбора ходихме на европейски първенства, винаги много ни впечатляваше това, че щаба на другите отбори беше изключително многоброен. И през 2007 година, когато за първи път аз заминах да играя в Испания, тогава и за първи път видях в щаба на отбора да има спортен психолог. Искам да разбия този толкова популярен мит в България, че спортен психолог се посещава само от спортист, който има проблем. За да може един спортист, един атлет да разгърне пълният си потенциал, е необходимо да тренира както техниката си, така и физическата си подготовка, така тактическата, така и менталната подготовка. Спортният психолог именно помага на спортистите да постигнат по-добра психическа устойчивост. Спортният психолог подкрепя спортистите в процеса и им предоставя инструменти, чрез които те да се научат да преодоляват различни страхове и притеснения, да повишат увереността и самочувствието си, да контролират и балансират по-добре емоциите си, да изградят полезни навици и ритуали преди състезание, както и да си поставят постижими и релевантни цели. Много вярвам, че не е нужно наистина да има конкретен проблем един спортист, за да потърси спортен психолог. Разбира се, ако атлетът страда от контузия, връща се след контузия, след тежка травма, ако изпитва някакви емоционални блокажи, притеснява се преди състезание, блокира, то тогава да потърси спортен психолог е крайно необходимо. Най-великият атлет в историята, Майкъл Фелпс, споделя, че след Олимпиадата в Лондон през 2012 година изпада в дълбока депресия. Тогава той се решава и започва да работи с психолог. Казва, че благодарение на това си решение научава най-ценният урок в живота си – да говори за трудните моменти и неприятните емоции. Срещите с психолога не просто помагат на Фелпс да излезе от депресията. На последната си Олимпиада в Рио през 2016 година той се завръща по-силен от всякога. Печели 5 златни медала и 1 сребърен. И така официално се превръща в най-великия спортист в историята. Спортният психолог, а и който и да е психолог, няма вълшебна пръчица като тази на Хари Потър. Умът ни може да бъде трениран точно така, както тренираме физически тялото си, както тренираме и техниката си в залата. Изисква се отдаденост и постоянство.